И здравейте, потребители от VBOX, аз съм Golden Play и това е новина, в която ще ви кажа, че започвам нов менеджер мод с отборът на Валенсия. Така. Защо започвам нов менеджер мод? Ами защото с Stoke City ми се изтриха сейфовете и започвам нов менеджер мод. Така. Ще скипна, нали, без да снимам, ще скипна само френдли мачовете и вече нека видим сега, като след френдли мачовете, срещу кой ни предстои матч. Така. Тук Сиена, мисля, че е, да. И след това е матч срещу Реал Мадрид, доста така един труден съперник и това не е първия матч. След това е матч с, мисля, че е Депортиво, не съм много сигурен. След това имаме трансфер Deadline Day. И след това имаме мачове с Барселона и Малага, Леванте и Сарагоза. Така. Селта Виго. Имаме мач срещу Селта Виго. Така, вече снимам по 2 мача. И това е за тази новина. Довиждане. И очаквате скоро и първите епизоди. Ще си оправя в момента става. Диего Алвеш на вратата, Жоао Перейра, Рами, Виктор Руис, Матио, или там не знам как се произнася, Гаго, Коста, Гуардадо, Джонас и естествено Солдадо. Един така капитанът и просто един превъзходен футболист Солдадо. Гуита има така добри показатели. Нека го сравним с Диего Алвеш. Двамата още взето са добри, но Диего Алвеш ще си остане като титулярен вратар. За нашия отбор Жоао Перейра има така много добри показатели. Рами има добри показатели. Виктор Руис малко слаби има. Нека го сравня с някой. Рикардо Коста. Определено Рикардо Коста ще е титуляр. Така. Пареджо. Нека видим така някой млад с добри показатели. Солдадо има добри показатели. Това е добре. Нека тук видим някой. Виктор Рами не ми харесва. Макар че стреята му е малко така повече. Да. Нека сега малко ги понагласим. Кой нападател да взема? Лозано млад е и ще му давам опит на него. Значи ние ще играем ето тази схема. Или може би тази. Мисля тази да е. Играем. Така ще трансферирам някои играчи. И това е. Ние започваме от последното място. Това е довиждане и се надявам да харесате. Очаквате скоро първи епизод и първите 2 мача от първенството. И да, това е довиждане и очаквате скоро и първи епизод. Чао!